Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Among Us, като той ще бъде малко по-специален, защото по време на играта ще можем да говорим. А пък импостерите ще имат радиостанция, по която ще могат да си комуникират. Дали ще се падна и дали ще спечелим, предстои да разберете. Вие ако желаете още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Днес в 18.00 ще бъда наживо в стрим канала, стримът от утре се отменя за днес, тъй като утре ми изскочи ангажимент и ще трябва да го направим днес. Като на този лайв ще започнем с раздаването за 30 000 абоната в стрим канала. Така че, ако искате да имате възможността да спечелите GTA 5, Human Fall Flat и още игри, елате на стрима, за да разберете как да се запишете. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Сладури, ще ви изпапкам. Оле. Венци, не ме убивай, моля ти се. Крадец, ти си убият, знам. Ей, сега ще умра, помощ! Помощ! Искат да ме убият. Така, добре. Пълним тубите. Има ли хора? Така като... А! А, какво? Леле, кой е убиеца? Кой е убиеца? Да си призове! Чакай малко! Какво стана тук, що? Да, аз съм, разбира се. Къде е кила? Аз дори не знам къде е мапа. В ракетата. Значи ние намерихме друго тяло, на ракетата точно го репортвахме. Аз бях с Фокса и... Кой беше, монстър ли беше с нас? Фокса. Ти дойде от мястото на убийството и после тръгна с нас да ходиш. Чакай сега, Никича, кое е тяло репортно? Аз видях едно тяло на камери. Отивах да видя какво става. И на камерите някой беше клъцнат. А камерите не светиха ли до при 2 секунди? Тъпото е, че Фокса е чист. Слушай сега, аз си направих лабиринта, пустах си в комуникации да се прави това на една минута. И на ответо... И за кой един човек? За жалост не успях. Така. Пълних туби и мърдах онези цветните, дето не знам какво са. И в момента съм точно тръгнал към нагоре, към security. Алекс, къде? Към security? На бойлер рума съм. Не съм я видял, не мога да кажа. Аз мисля, че са Фокса и монстра. Аз си мисля, че е кафявия, защото той дойде от мястото на едното убийство. Ние през цялото време бяхме буквално в центъра на мапа. Аз за първи път влизам в тази игра и разучавам. И влезнах в някакви дупки, нацъках някакви стрелки. Влезнах в някакви дупки? Чакай, какво? Влязох в някаква дупка, някакви стрелки излязаха, цъках ги. И отидох при Фокса. И отиде в друга дупка и излезах там, или? Чакай. Фокса още не е заклан. Те са ми най-сос. Там се река, ако искаш да... Абе, вие чувате ли ме, бе? Чакаш, тапи, отваряш. No, не искам да ме убиваш. Така. Не искам да ме убиваш. Как се прави тук мисия? Името ми е Бургер Мозер, стой далеч от мен. Как се прави мисия, бе? Ето към мащаш картия. Ехо. Ще ни изнасилят до един. Сега ще спрат тока и ще бъде смърт. Моля, чакам Венци. Аз защо не го виждах? А той бил тук сигурно. Добре. Тук дали няма да има тяло? Няма. Аз съм почти готов с тасковете. Време е да открием някъде и труп. Само че къде? Така, охо, ето тук.
Какво става, бе? Казах ти да се стоиш далеч от тях. Как са своите си? Васе, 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 не, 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 не. Кой е, кой е, бургер е? Брат, как се слайпва това нещо? Не мога слайп на една карта половин час, човек. Ами аз гледам работа, ти не мога да направя. Да знаете. Да, верно ли? Мен ми е ясно, човек. Видя ли ги? Еми няма, той е очевидно. А, добре. Чакай, стойте тук, стойте тук, сега да видите как ще стане дабълки, стойте. Аз съм тук, опитвам се една карта да сканирам. Абе, тук няма ли вайтълз, бе. Оп, оп, оп. Има, има, точно. Гледай как ще умрат сега двама. Колко бавно трябва да я мърдам тази карта? Брат, не е нужда да е бавно, трябва да е средно. Не е много бързо, не е много бавно. Не го дава! Защо монстър и Фокс умряха, монстър и Фокс умряха? Как ще... Алекс, Сашко, я кажи къде ги закова! Сашко! Що? А, я кажи къде ги уби! Ние се разделихме отдавна, в смисъл... Бургере! При бургера и борката. Така, ага. Добре. А, значи, бургере, слушай са! Кажи на борката да убием Сашко и след това Никича. Ма как да го убия? Така да ги кикнем. Гласувай за Алекс Франкс. Защо? Така. Защото... Защото... Случайно... Защото Васил не, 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 ние бяхме там, където се слайпва картата и Сашко беше с нас. Монстъра... Монстъра и Фокса минаха покрай нас и такова избягаха, брат. Изведнъж, както си седим ние тримата, изведнъж те двамата умират. Да, и гледаме на Vitals как умират, така че сте вие, брат. Давай за Алекс Франкса. Няма кой друг. Другия Никича. Чакай, да. Защо? Какви? Вие сте стояли цяло време да гледате на админ. Е, не. Аз му помагам. Аз се опитвам да сканирам картата, брат. А какъв е? Чакай са, Борка, ти ли си се опитал да сканираш картата? Да, цяла игра. Значи той цяло сте му мръднал там. Да, не съм мръднал там. Ама там в началото, аз в началото бях с вас там на картата и на това другото, дето е до офиса. Еми до края си бях там. Е, да бе. Да, до края, брат. Цяла игра бяхме там. Цяла си дя играх там. Айде, Сашко. И сега гледаш импостър, не. То си знаех, че тя. Никич, стой далеч. Беше ли импостър? Показа ли, че е импостър или не? Това сме го изключили. Ще разберем на края на играта. А, то на края на играта се разбира. Аз нямам повече emergency бутони обаче. Еми, отивам да си довърша тасковете. Дали Никич ще убия някой от тези двамата? Червено, добре, опитай пак. Аре бе, так си мържа си бутона, бургере, мържа си бутона! Не бързам, така. Леле! Махай Никича, махай Никича. А, Борката, къде слайп на картата, не му фръкна главата. Борка, махай Никича, шоцер. Аз умрях ли? Не, той за кола, той за кола. Васето импостър пред мене го за кола. Васето импостър, волтвай човек, аз ти помагах с картата, бяхме заедно. Васето, виж как се хили. Махай го. Ааа, какво стана е? Махни Никича! Васето е импостъра! Човек, Васето е импостъра, човек, пред мен го заклада, ако ти помагах с картата. Абе, не ти ако повярваш на това нещо! Виж как се хили, човек! Бърка, мора да се ти задема един шамар, не знам кой. Ти не помниш и преди малко какво говорихме, че той и Сашко убиха монстъра и Фокса? Да, еми кикни Никича! Не е вярно! Кикни го! С теб бяхме братле на картата, помагай ти да слепнеш. Той го види докато си правиш картата. А, ти ако... А, добре, GG. Действай. Чао, Никич! Не бе, човек, защо бе? Айде! Yes! Бате, ти ако не ми се беше доверил, не знам. Мамка му не знам, много беше близо. Той ме захвал пред тебе, бе. Пред тебе ме захвал. И накрая искаше да ме кикне даже. Еми, пичо, аз нямах друг избор. Брат, аз не видях, че те заклал. Нямах друг избор, трябваше да се опитам. Айде, убийци! Не съм ушил. Аз си Сашко. И съм шейфшифтер, интересно. Стане се, той става. Значи мапа се отваряш с тъп. Какви ключи са правите, а? Сашко! Аз имам първия ключ, първия ключ. Не! Абе, на вас тасковете? Какви ключи, тя? Не, верно. Почва се, чакай! Ей, не, обидете! Моля ви се! Така, аз тега съм Фокс, чакай, чакай, не си тръгвай първи! Сашко, бих Никича. Кой е така?
Кво стана? На входа на електрикал. Ау! Никичо, нали беше до мене? Защо? Той се обърна назад и е видял ножа. Аз мисля, че пак е Алекс, за да направи бързо убийство. А, не, Алекс е клир. Точно ти бе, как? Кой може да убий? Искам само аз да кажа нещо. Бях на камери, видях трупа на Никича и Фокса беше около трупа. Не, не беше Фокса. Фокса беше през цялото време с мене. Айде, Фокс, чао. Ама не Фокса. Фокса беше през цялото време с мене. Къде? Къде? Опрахме електрика с нея. Между другото има все още шейпшифт. Да, все още има шейпшифт също. И ние с Алекс буквално сме единствените двама, които отиваха да отправят тока. А Никича крещеше, че е с мене до момента, в който не се върна назад, при я влезе в Electrical. Някакво извинение? Ами не знам, ти беше на вратата на Electrical и беше Никича било? Беше другата страна, умрел. Някой да е шипшип. Кога? Но... Сега накрая ли? Е сега, да. А, крадец ти къде си? Аз бях, аз чух бургера. Чай, крадец ти къде си? Ааа, лабораторията. Някой може ли да потвърди? Бургера излезе от лабораторията. А, не, аз стигнах. Не, Фокси. На 95% съм сигурен, че Васето е импостър. А, за какво, брат? Просто как казвам. От мен е стигна до Васето? Крадец, питай го, брат, смисъл. Не знам, казвам ви какво мисля. Алекс е клир за много толкова мислиш, само това знам. Май всички гласуваха за Фокса, нали така? Много мисля, не, скипайте, бе, изобни. Аз пак само да кажа, Фокса и Алекс бяха около трупа. Ама това ние репортахме много шит! Еми... Алекс и Фокса са начин. Леле, вие сте изроди! Окей, добре. Леле. Само това казвам. Имаш късмет, че скипнах. А, Фоксо, аз ще седа далеч от тебе. Селф репорт с Сашко. Добре. Стой далеч, ще те убия, да знаеш. Сашко, уби го. Някой може ли? Бургера, ела да не станеш насам. Довиждане. А една карта да направим, вас имаш карта, като тази, знаеш. Сега ще направя. О, картата! Дай картата да я направя! Леле! Аз изчезвам вече. Се живее тук. Аз изчезвам. Знаеш, че ще ни убият? Сашко, уби го! Не го убивай, идвам аз, не го убивай. О. Ехо! Внимавай. Добре ли сме? Ехо! Внимавам. Здрасте. Здравей, Венци. Здрасте, ако ма обреш си гей. Аз не съм бе, какъв гей бе. Как сте момчета? Отивам да върша таскове. Може си гледате камерата? Тъпя кил. Okay. Сашко, аз съм шейпшифнат. Бургере, какво на... Сашко, убих Венци. Така... Бургере, ти влезе в светлините. Вената, защо е мъртъв там? Какво? Къде съм влезал? При светлините? Аз си имам теория. А, не светлините, пардон, камерите. И при камерите? Васето е единя. Брат, не съм аз, бе! Ти си, Изрод, ти си, уби го! Признай си! Признай си! Дали ме видя, че съм зръгих от тази! Ей, чувай! Ей, Саш, ще скочам да се бия! Ей! Значи, Сашко и Фокса ме видяха как си тръгнах от Венци и не се върнах повече! Да, бургерът е... Само смей да ме натопиш! Брат, не съм бил в камери, бе, what the... Чакайте, нека се успокоим. Бургера, ти откъде дойде? Откъде? От комуникейшн дойдох. Аз съм в комуникации. Беше в момента между бойлера и електрика. В момента бургера е в офис. Единственият, който знам, че не е убиец, е борката. Никой друг, всеки друг ми е разумен. Васето е! А значи, моля ви се, просто ме послушайте и нека кипа на Васето. Не, знаеш какво? Ти си ненормален, брат. Не, бе, Изрод! Ти провалиш! Не, чакай, нека поговорим малко, защото ако някой друг вотне, буквално губим. Така, изчакайте малко, нека поговорим. Има два импостора ли са и един? Значи, Венци каза, че е видял Фокса до трупа първия рут и Венци сега е мъртъв. Чакай малко. И ти се опитваш да ме натопиш. Не, няма да се успокоим, защото всеки път ти бърбориш, брат. Ей!
Чакай, добре. Какво е? Ей, ядосай се, айде. Исове, Фоксе. Така. Добре. Значи, венците вижда първия път до кила. Леле. След което той е мъртъв Фоксе, и се опитваме да намира дупиш. Билета до дупница, чули? Айде вземи го, айде вземи го. Добре, нека поговорим. Монстъре! Добре. Първи сте вие двамата, що ми искате говорете? И след 20 секунди съм аз. Аз не искам да говоря, искам да ме питат. Скипвай! Сашко, утрепи Фокса! Там е проблема. Точно. Хилоу. Задъра. Сашко, аз вас, то това няма... Мен ме е страх, брат. Теш аз имам Таско, бе. Аз нямам визима, че Сашко. Здравейте, Сладори. Ага, няма ти взимам Сашко. А как ми е сус, какво да я правя да ви вярвам? Ай, Васе, иде. Той по Васето издава. Айде, айде. Аре, ла. Бургере, наистина не ти вярвам за предното. Ама, стакваме се трима така. Аз ви наблюдавам вас. Айде. Аз отивам да си направя лабиринт. Отивам да правя лабиринт. Така... Ток. Аре бе. Няма ли някой да дойде да го убия? Оу, шит. Няма. Ело! А, готови сте. Аз съм ви третия импостър, не ме убивайте. Няма никой на тия камери, брат. Махам се. Чао, монстре, до нови срещи. Не, аз съм игра за вас. Аз игра за вас, не се бавам. Само пий някой пред мен и няма да го репортна. Не съм аз, бе, пич. Абе, мутвани, бе, не ми говори глупости, като ти кажа, че няма да такова. Ох, аре. Отивам на другия. Сашко, кажи ми, че си убила Фокса. Сашко! Хелоу! Хелоу! Няма мъртви! Не знам, да виж, да отидем към офис отново. Не знам. Аз отидем към офис отново. Как е? Виж, може да ме убиеш сега и това ще ти бъде доста добър момент за видеото. Признай си. Ако сега ме заколиш тук. Ти не си наред. Не като Алекс, не като Алекс да ни видя. Ти не си наред. То всички сме живи. Между другото... Интересно. Ами Сашко е жива, но не остана с бургера. Сашко, утрепи някой! Бързо. Сашкото ще ни загуби играта. Няма никой тук, братче. Катеам! Сашко! Бързо. Хело! Задъра, Коста! Еми аз търча от другия край на мапа, брат, докато дойда... Еби му мама. Май басет. Ти нормален ли си, бе? Има ли мъртви? Не. What the fuck, брат? Импостърите нещо са крият. Еми, мишки! Бич, импостъра... Единя 100%... Е Фокса. Да, борката. Някакво. Не, знаете, Васето или Фокса просто са крият прекалено много човек. Играят го сейф и това е лошо. Също убиват, Васил убива. Ако Васил не убива, значи по-мало са бега и ще го признае и заслужава да спечира. Аз съм от третия импостър на човека. Мани, вас е отка да си направя комуникациите, мани го това. Айде.
Давай, прави. Ще съм ти трети импост. Обясни ми как говориш по станция, защото аз не мога. Ще ти шибам и... Човек, а Фокса ми е либи. Махни се. Ева тук е долу има таска. Ай. Ой. Просто защото ми избяга. Видях го! Видях го! Сашко и, и Васето. Защо? Не, Сашко, не, защо ми го причини? Не, не, видях го! Бургера! Не, бургера с мене! Не, бърко! Чакай, Борка, моля се, успокой се, за малко, за да ти обясня как работи играта. Има един шейпшифтър. Така, нали? Той може да си сменя тялото с други хора. Бургера оправи с мен лайтс. Дойдохме от лаборатория до електрикъл, за да оправим лайтс. И си говорихме през цялото време с него, което доказва, само че е да бургера. Кажа, само сега, да кажа, че чакай, един чакай, кил чакай, е от... Се пана. Не, ей, чакай се малко! Стой да кажа само нещо и за бургера. Е, okay. Само да кажа... Да. На мапа показва ли къде? Няма какво да кажа. В смисъл, ретардска работа. Значи, единия кил е от много време и аз опитвам да го намеря, защото седи сигурно над 30 секунди единия кил. Борко, някой се маскира в мен. Да, значи видях твоето геройче. Аз бях с Сашко, нали? Те се казваше момчето Крат. Нали те се казваш? Крадеца. Крадеца. Добре, извинявай. Бях с Крадеца. Отивахме да правим някакъв таск. Изведнъж умря, а пък имаше геройчето на бургера до мене. И аз мислих, че е бургера, репортнах тялото. И сме тука. Добре, виж. Тук имаме две опции. Или кикваме Сашко, или кикваме, значи, Васето. Не, сега ще кажа защо е Сашко. Не, значи аз ще кажа защо си ти. Защото единия кил е от много време. И първи рут няма да забравя какво се случи с Никича. И така, след това уби Венци. Борка, сега мога ли аз да си кажа? Не, аз мога съм сигурен, че не е Фокса, между другото, само това мога. Сега, Борка, сега ще кажа моят аргумент. Да, той аз мисля, че не е Фокса, обаче все пак може да си мазима за алиби. Сега ще ти кажа моя аргумент. Вие, Фокс, не бяхте ли цяла игра с Сашкото? Да. До последните 30, от последните 30-40 секунди не сме. Да, защото аз стоих да проверя за трупа на това. Дали някой е направил труп на кулите. На реактора. Не. После отидох на Vitals да видя. И наистина Василито е прав, че единият труп е отдавна. Защото и аз го видях на Vitals. Най-сейф опцията, според мен... О, не знам. Щупихте ми главата. Само смей да кажеш мене и направо ще дойде и скърта главата. Фокс, сигурен съм, че не си ти. Поне. Това мога съм си. Добре, але... Чакай малко, искаш да ми кажеш, че някой може да се преобрази в друго геройче и да убие някой. Точно. Ама лъжи си ли ма? Не. Сашко, за кой гласувам? Ставаше по един кил. Гласувай за Фокса. Чакай, до сега всеки път ставаше един кил. А какво прави, ако е Борката и не знае какво прави и убил и репортнал? Не съм аз, брат. Сашко беше с мен миналата игра и сега. И не съм го убил до сега, не отивахме на квест. Чакай, не съм била с теб. Крадеца. Добре, вот вам Васето. Извинявай. Защо мене, бе? Ти нормален ли си, бе? Не съм. А, Фокса. Бургер е Фокса. Борка Фокса. И сега не е Фокса, къде да се? Ми, не, аз не мислях, че е Фокс. Джиджи ли? Така, ще бъдем ли импостър? Не. Пак съм инженер. Си инженер. Нямам и таскове, супер. Това да ли беше фейк? Васе, какво става? Здравей, Фокс, не ме убиви, моля ти се. Не знаеш, че съществува. Кой има фетиш да го бие тока? Какво каза? Васе, ела сме. Монстра, мара се сканираме, монстра, мара се сканираме. Васе, аз съм с тебе, няма как, аз съм с тебе. Не, монстра искам да се сканирам. Ами, добре, значи ще ви гледам. Бот! Бот! Така, монстра, първо ти. Добре. Давайте и двамата. Поправим, ако сте ви двамата. Давай, аре. Добре, чакам те. Е, вие сте клир. Светата троица, света... Застанете тук въгла! Застанете в въгла! Аз се сканирам през това време. Светата двойца, какво ти искаш да кажа? Добре, аз се сканирам. Добре, монстре. Просто... Той така, че ако убиваш някой, да убиеш... Да, окей. А, не, ако убиваш някой... Аре, монстре, скади ли си ти? Просто...
Да, добре. Да, да, ще ви изчакам. Вижте, даже съм добър приятел. Да, задавал кил някой спорт. Аз ще дойда и тук да си закам. Ебам се. Добре, го френ, сега ще умре, Фокса ще ме убие. Верно. Изрод! Не съм аз. В момента буквално не виждам нищо. Виждам само вас. Елате да оправим се. Елате да оправим се. Добре, оправим се. Васето е тук. Васето е тук. Айде групата на групите. Елате на телескопа. Окей, окей. И аз съм на телескопа. Вече дай си кой да не се стъкваме. Да, махайте си. Фокс, виждам ти пишката, много е малка. Да, сме аз отивам в спесимен. Аз имам спесимен. Добре, не, аз съм злоса. Ей, един от вас задолай с мен. Не, аз си монстъра, ти се разкарай. Добре, окей, степ съм. Вече го избрахме. Аре, давай надолу. Не ме убивай, моля ти се, бъди добър, Рави. Няма да те убия, обещавам ти, заклевам се. Да, твоите кълнежи. Вау, чай, ще гледам даже. Е, сега ще ме законат. Не, дори няма си правя. Добре, чакай да си направя таска, ще си направя таска. Говори, моля се, говори. Умрях. Ей! Чакай. Браво, имам Саймон Сейс. Така. Е, браво, ти стоиш тук 4 минути. Чакай, стои са. Сега, ако умреш, си виновен, ти само да ти кажа. Ако го объркам, да ти си виновен. Не ме разсейвай. Виж, единицата е. Така да е. Добре, готов съм, аре. Добре. Ярава име на Vitals, да има труп. Направим, ако другия от светата троите умре. Еми, жалко. Жалко за него. Човек! Леле! Това беше too much. Венци на импостърта, знаете. Добре, не видях само монстъра и още някой. Значи, аз бях с монстъра. Еми, то е ясно, Ники, че е вената. Не бе, давайте скипвайте, 7 човек сме, не дайте. Не бе, не сме, 8 човека сме. 8 сме. Затова вотваме Никича. Ама за... Абе, вие хора, много интересно да ми шок тролят, брат. Аз се сканирах, хора се сканирах и затова махаме Никича, брат. Едно супер успех. Мерси. Че ни е по-лесно с един. Вижте, другата опция е примерно харта. А, чакай. Ама аз съм звен си, бе. А, чакай. Управете тока. Така, аз през това време ще си свалям, защото сега нямат убийства. Какво? Трябва да си... Пред комуникейшн съм! Ей, здравей! О, не, Маско! Не! Защо се плаши от мен той? Сладур! Добре. Трябва да намеря Фокса. Без да ме убиват. Така. Опаля. Тук има жички. Монстър е. Да му се жив някъде, брат ми. А, Фокс, къде си? Къде си? Ето, до зад тебе! А как не виждаш толкова далеч? Ами, просто леко ти лагва героя. И затова си леко по-напълно. Не, чакай да ги напълна, стой. Ще ходим ли да оправим? Чакай да напълна, стой, само още не имам. Да, и аз си, чакай. А, колко туби напълни между другото? Две, колко? И аз две, окей, добре. Аре, е той има ли повече изобщо? А, може до три мисля. Та фак, за първи път го разбирам. Ела на левия реактор. А монстър, ако се гътне, какво правим? Той е с Алекс. Еми, тя е долна убийца. Еми, знам, че знаем кой е, ако монстър умре. Добре. Така, ела да видим на Vitals. Айде. А, ето го. Вена. Здравейте. Добре, той е истинския Венци. Ела насам. Ами, зарязал го долу в спесмент. Надявам се да е жив. Оле, и сега гледаме как е рипнал. Дайте, ако искате да ходим го търсим, аз съм. Ритнал е камбаната, почти съм сигурен. Чакай, им Вайтъл споро. Ти си го убил там, нали? И си тръгнал. Да, дай да отидем да го видим. А, жив ли бе? Чай да свайпна. А, не, да, свайпа. И аз. Ще ходим ли? Той е жив. Офе. Чай, не мога да свайпна 3 часа. Окей. Аре, тока да оправим. Ела насам, ела от тук, Фокс от тук. Идвам. To the right. Окей, вътре в теб съм. А, моля! Добре, живи сме. Ела на Vitals, бързо! Добре, окей. Кой може да е мъртв? Монстра. А, жив е. Живи. Добре, аз имам последни 2 таска в лаборатория, ела. Аз имам около 7-8 споко. Моля! Направо съм сега 3 таска. 4. Много си полезен, браво на тебе. Ето така, аз имам да штракна бутон само и нещо друго имам. Аз имам градуси. Така. Отивам да направя жичките. Аз съм готов. Така.
Добре, сега може да обикаляме за моите таскове. Е, тя много харесват да няма светлини. А, още не всички тука, стой до вента точно. Ела, Фокс. Добре, а, до вента. Окей, тука дано не изкочи някой. Няма, няма. Ако изкочи. И сега двата импостъра изкачат или клъцват. Да, че е пони. Той е с вената, опа. Карта е с вената. А, еми да. Така. А, кво? Кво стана вена, айде обяснявай. Ами... А, кажи си, Алибито. Светата Троица иска да те чуе. Светата Троица, не знам какво прави Светата Троица. Но върши карта е тасковете. И ти го уби, нали? Със своите... Остре, можеш ли да клирваме? Аз му бил единственият човек, който ма клирва. Клирвам Сашко. Напълно. Следващия рун ще е клирна напълно. Тя може да те заколи по това време. Но за той е кил. Има ли смисъл да ма... Чакай, чакай, чакай. Смисъл, би трябвало да... Чакай, чакай, не, не, чакай, чакай. Има ли смисъл, тъй като казах, че... Да. А, не е тя, аз цяла игра бях с нея, тя трябваше му заколи 10 пъти. Сашко е по-чисти от Васил дори. Значи, Вена, можеш ли да изчистиш вента, да дойдеш при нас, да куцаш мене или Васето? Защо куцаш харта? Защо да куцна харта, като сме хората, които се движим цялата игра и бях преди малко с вас? И аз това се чуя. Точно за това. Меде. Виж, ако не си ти, примерно с Алекс и Борката и монстъра е направил третия импостър. Не, Алекс е чиста, Алекс е чиста. Аз съм на 100% чувстваш, че буквално... Значи, е сега, или е вената, или монстъра гледа земята. Или Борката... Не, Алекс, аз се разговарям с Алекс. Буквално преди секунда казах, харта е мъртъв. Аха, тя е доктор, добре. Тя има вайта ли? Ами доктора, извади си скапела, че ще режем един бял човек. Ще му изчистим лайното от глава. О, вау. Джи-джи. Може би. Дало. Аре, че изтръпнах. Му е последна, да знам. Айде! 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 И така, мисля, че игрите станаха доста добри. Надявам се и на вас да са ви харесали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Ще ви очаквам на лайфа. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!